Отца и Сина и Светия Дух. Брати и сестри, честит празник на Много лето. Намираме се в един век на емпирично знание, на факти, на наука, на практически разум. Категории, които не промениха живота на човечеството, обаче в по-добра духовна посока. Обратно, днес от всякога господстват неправдата и насилието, разделението и противопоставянето. Груби материални интереси диктуват всичко и мотивират отношенията между хората и държавите на този нов свят. Обаче, в зората, при 2000 години, се роди Спасителят Исус Христос, за да възвести благоприятната Господня година, т.е. времето на Духа, на благодатното небесно царство, времето на Бога. Чрез своята проповед Той направи достояние на всички откровеното учение с живота и делата си и най-вече с голготската си жертва. Доказа, че това учение не е просто една човешка доктрина, а свръхестествено благовестие и Божие изпълнение. Христовото учение и спасителните благодатни дарове не бяха станали съизмерими на целия свят, на Неговия свършек и не биха достигнали до всички човечи през всички времена. А ако не бяха онези свети мъже, наречени апостоли и ученици Христови, с които Господ основа своята църква и които първи възвестиха евангелската истина за изкуплението на човечеството чрез скъпоценната кръв на Божия Агнец Исус Христос и Неговото възкресение. Днес прочетеното Евангелие от свети Йоан Богослов ни разказва за призоваването, повикването на първите Христови апостоли и ученици. На Неговия призив: вървете след мене. Те всички изоставиха своя дом, своите семейства, своята работа, своето имущество, всичко и го последваха. 3 години апостолите бяха със своя божествен учител. Те чуха всичките му слова, всичките му дела, всичките му чудеса видяха. И като истински свидетели Той ги изпрати да бъдат учители на народите и да проповядват по цял свят Евангелието на Божията правда и на Божията истина. Това беше най-висшето знание, най-високото служение и най-отговорната мисия, която Господ Исус Христос възложи и повери на човека. Гонени, преследвани, бити с камъни, лишени от всичко, онеправдани, скърбящи, апостолите извършиха чудеса. Затвориха много уста и се пребориха с много неправда. Угасиха огнените стихии, освободиха народите от робство, победиха царства, промениха света. Да, те обърнаха света със светлината на познанието, със светлината на правдата и Христовата истина. Тази вяра даде мотив и в историята на православната църква и на целия свят да докаже и да покаже божествената истинска за истинската вяра. А днешната неделя, в която ние празнуваме истинската вяра, църквата нарича православна. Защото в нея се възпоменава победата, която апостолската свята вяра удържа през първите 3 века на най-различни гонения и лъжеучения, на външни врагове, езичници и гонители. А през 4, 5, 6 и 7, 8 век, цели 5 века, над много вътрешни проблеми, вътрешни врагове, еретици, които застрашаваха да изопачат Христовото учение и разколници, които се домогваха и искаха да разделят църквата, да я унищожат отвътре. Обаче, след окончателната победа над еретическите иконоборски учения, на Седмия Вселенски събор през 787 година и в град Никея и на поместния Константинополски събор през 840 година идва и великото решение да бъде учреден празник на православието. Църквата това е извършила на 19 февруари 843 година. Тогава денят е съвпадал с първата неделя на Великия пост. Това определя вярата на църквата – православна, ортодоксална,
Гръцката дума ортодоксия означава правилно величание, правилно славословие, правилно учение. Тоест, може да се преведе не само като православие, но и като правоверие. Славословието, според учението на светите отци, е висша степен на молитвата, висша степен на нашето богослужение, защото изразява чистата и безкорисна радост на душата за своя Господ. Нали смисълът на духовния живот се заключава в това да научи човека не просто правилно да богословства, но правилно да се моли преди да богословства. Да си спомним как във Великия покаен канон, който слушахме тази седмица, се споменаваше за това, че ние православно величаем Божията майка. При такова литургическо разбиране за православието като учение за правилната прослава на Господа, за правилната постановка на духовния живот става ясно, защо тържеството на православието се отбелязва именно на днешния ден. На Седмия Вселенски събор бил провъзгласен догматът за иконопочитанието, който ни казва, че когато е станал човек, Бог е станал и изобразим със своето въплъщение. Невидимият и непостижимият Господ е получил човешки лик и Божият лик може да бъде запечатан в линии и цветове не като портрет, а като вътрешен и тайнствен образ Божий, познат и преживян от цялата църква. Който отрича иконата на Христос, отрича тайната на Боговъплъщението и тайната на богообразността на човека, отрича живота на светиите, които са изобразили в себе си Христос като истински и живи Негови икони. Иконата свидетелства за плодовете на Боговъплъщението и за общението на сътворената човешка природа с нетварните божествени енергии, които преобразяват живота. Иконата е свидетелство на пълнотата на есхатологичния живот в Царството Божие, пълнотата на живота в църквата, който преодолява границите на тлението и по думите на светия апостол Павел отразява битието като нова твар в Христос. Първообраз на иконата е самият Христос. Когато съзерцаваме иконата, тя се превръща в молитва. Заставаме пред Бога, за да го помолим да се намеси в нашия живот по един чудесен, преобразяващ образ. В този контекст иконата се превръща в посредник между нас и Бога. За свети Йоан Дамаскин иконата е таинство, разбирано не като божествена проява, а като божествено присъствие. Радостта от почитането на иконите е в това, че Бог, неописаното Слово, е слязал от небесата, станал плът, приел човешки вид и живял сред нас, така че ние сме го слушали с ушите си, виждали с очите си, ние с ръцете си го държим и ние го усвояваме, ние с него се причастяваме, ние ставаме икона на Бога. Иконата е израз на преобразение и обожен свят, съзерцаване на преобразената история на творението, вътрешно съединение на тварното и нетварното, основната тайна на Божията икономия за спасението на човека. Всеки от нас е образ Божий, всеки носи върху си този печат, който ни прави Божии чада и който не може да бъде даден на никой, само на Бога. Днешният празник говори не просто за ръкописните икони, не просто за текста, не просто за мелодиите, а за всичко, което разказва и свидетелства истината за Бога, който ние изповядваме, Светата Троица и Господ наш Исус Христос. Братя и сестри, трябва да гледаме дори на всеки един от нас като Божий образ, когато видим, че някой наш брат или сестра, близък и роднина, приятел или колега е обезобразен от греха и трудно можем да прозрем в него красотата и Божията слава. Тогава трябва обаче дълбоко молитвено да се замислим и да потърсим Божия образ вътре в него. Трябва да сложим всички усилия и цялата си любов, за да може иконата, нарисувана в човека, да се прояви, да се изчисти, да се изцери, да се освети отново и да светне пред всички нас, за да възвести светлината на Бога. За днешните хора
Думи като грях, благодат, изкупление, подвиг, изкушение, смирение, спасение от някои хора се считат за старомодни и безмислени. Обаче, опитът, породен от срещата с Христос, изпълва тези думи със смисъл и ги превръща в част от живота. Елате и вижте колко е благ Господ, когато ние се причастяваме с светите животворящи Негови тайни и тяло и кръв. Днес ние честваме победата на православието. Православието е носител на Христовата истина. Православието е запазено Христово учение чисто и непроменено, така както е предадено от нашия Господ Исус Христос и Неговите апостоли и ученици, независимо от вековните борби против тази чиста вяра. Православието е вяра и откровение, съдба за всеки един от нас. Това е вярата, на която дължим нашата писменост и просвета, която ни съхранява като народ. Да не забравяме дори, че историческа е заслугата на православието и за запазване на единството на нашите братски народи, руския и български православен народ. Единството в самобитност, дух и култура, въпреки всички проблеми, политически и други световни, православието остава основното значение и неопровержим факт на нашата вяра. Вечният пример на Христос трябва да е пример в живота на всеки един от нас, който всеки може да види, да го почувства със сърцето си и да го разбере с ума си. Никакъв друг опит няма да накара хората да ни повярват, брати и сестри, освен истинската, искрена изповед на нашата апостолска православна вяра. Нека покажем на съвременния свят, че ние православните имаме жива и истинска вяра. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Амин.